Аре, бас имаш само масло, имаш и Е, сега ти виж. Да. Идвай така. Идвай. Идвай, тук е плитко. Ела тук, бе. Абе, топла е водата, бе. Проблема е да се намокриш един път. Топла е водата. Идвай, дядо, идвай. Тук е плитко, не бой се. Айде, още малко. Да, е, тук вече, след малко вече вълните стават малко по-големи. Е. Тук вече може да се капуваш. Виж. Къде отиде, бе? Ще намокриш телефона. Нема, бе, това не пуска вода. Ама тук е плитко, бе. Гледай. Гледай. Ай, ке се удавиш, бе! Вау! Да правя само Ма такава е. Гледай. Баси майката, баце! Ма тук е плитко, бе! Не виж колко е плитко? Ако наистина е кал. Да, водата е хубава, топла. Хвърли се, дедо! Хвърляй се! И да не ти пука. Така. Добре. Мале. Айде, плувай малко като камък. Баси майка. Баси майка. Не рече само скал. Да, бе, капувай се. Водата е хубава. Топла. Големи вълни идват, виж. Гледай. Вау!
Гледай та. Само съм звук. Ще трепа. Нали си му взела специален калъп? Къде да знам аз? Да не са на мокро, че тогава ще иде. Изложиме твоя. Да. Виждам те. Ja? Спондилия сме вика да вие. Епа, гледай сега, тук виж водата, виж ли? Виж? Не може хубаво да го видиш. Ето ме и мене. Хваща ли така снимаш? Да, бе, да. Я? Ето, виждам те. Вау! И вчера гледаха, че снимаме. И вчера още гледаха, че снимаме. Да се толкова, само закъпали. Ай! Бяха ми екрани. Как това ще стане? Пак ќе дойдеме. Нека си, бре. Вау! Мини зад мен, Да. да мога да те хване камерата. Вау! Аре, минути! Нашите гергана са печени, ама са къпли. Ще се капува тя после. Да, са къпува. Много здраве на Пенчо. Овчара. Той ќе дойде на върба. Спирам. Айде спрева. А? Да снимам ли още? Човек, оставай.